Глава 1. Навярно всички сте чували за дядото, който обикалял и събирал забравени или захвърлени играчки по ъглите на улиците в нашия град. Перял им дрежките. Досущ като нови били, когато ги подарявал на другите деца. Така зарадвал и малката героиня в големия ни роман, наречена с различно от своето име, Ева, чието мечта била да има кукла Барби за 6-тия си рожден ден. Първото, което направила Ева, било да развърже обувките на Ая и след това да й кратко измие краката с топла вода и сапун. Откъде идваш, Барби? Сигурно си много изморена, мила. Ще те наричам вече Ая, да знаеш. Виждам, че се усмихваш, значи си доволна. Нека отидем в кухнята. Там може би има храна за теб и мен. Искаш ли морков? Не се притеснявай, много са свежи, баба ми ги донесе. Виж, има и ягоди. Искаш ли? Нямаше столче за новата приятелка на Ева, затова я сложи да седне на масата между чиниите. Ще те изчакам да сдъвчеш, не бързай. Има още храна. От супата не искаш. Страхуваш се да не се полеш, знам. Струваш ми се доста оплашена. Кой знае какви злодеи си срещнала по улиците. Как си останала жива, още се чудя, но вече си в безопасност. Няма да се тревожиш за нищо. Аз ще съм плътно до теб през всичките дни на живота ти. Тази вечер ще спиш в моето легло, а утре ще видим. Лампите угаснаха и щурците запяха на различни езици в скута на нощта.